И дойде денят, иначе казано 9 септември. Комунистическият преврат посяга и на спорта. Назначени са нови верни на режима ръководители. Футболният шампионат е прекратен. Левски е обединен с Пощенец. Обявени за фашисти от клуба са изключени Асен Панчев, Зарко Радев, Любен Стамбулиев, Асен Пешев и дългогодишният председател на сините Петър Стоянович. Убит е вратаря Мазников. През 1948 година на футболната сцена излиза отборът на Народната армия, наречен Септември при ЦДВ. Шампион става Септември. Понесен на ръце, капитанът на победителите възкликва: Септември победи фашизма в България. С този вик отборът на новата власт хвърля семето на враждата между привържениците на двата тима. А в ръководните среди едните ще бъдат набедени за фашисти, а другите за символ на социалистическа България. Много остър, много твърд играч с главия на при втори гол. 2-0 и капитана на отбора Валяка Спасов се връща и към. За нас, тя отзад е сме. Какво правим? Вие трябва да знаете едно, това са му думите. Най-лесно се бие при 2-0. При 2-0 ние ще ги биеме 3-2. Имахме едно от баща ли е правен, от кой е правен, не знам. Ацто Димитров ляво крило. И той за 3 минути ни изравнива. Ние на тея на 2-2 трябва да играем продължение. Забраних. Ще си играе трета среща. Ма ние сме ги вече, така сме ги. Само давим, само чакаме, всеки момент чакаме гол. И забраниха продължението. Трети матч. И пак ги пихме. Пролетарските вождове отмъстително гледат от портретите и сякаш по тяхна заповед клубът с най-святото българско име е прекръстен на Динамо. Поредната наколенка пред братската съветска страна. Родните имена да бъдат подменени с руски. Натрапеното име не стига до сърцата на публиката, която продължава да скандира само Левски, а футболистите се отплащат за верността с пореден пети златен дубъл. Купата е извоювана след 3 тежки и драматични финала с ЦДНА. Очевидци разказват, че по време на тези срещи София обезлюдявала. Всичко живо се стичало да присъства на грандиозния сблъсък между двата противника на стадион Народна армия. 1951. Чори Петров е наказан, защото изтърсва, че цар Борис бил поломен от Георги Димитров. За неуважение към съветското знаме е отстранен Любомир Хранов. Отборът е в криза. Има контузия, наближава важния матч с ЦДНА. В деня на срещата комендантски патрули арестуват току-що отбилия военната си служба играч на сините Цанов. Действително така беше, след като отбих военния си дълг, имах най-големото си желание да се върна в отбора, в който съм излезъл. Обаче това ми беше забранено. В себе си носих уволнителния билет и се готвих да играя срещу отбора на ЦДНА, обаче тогава бех арестуван и закаран, значи, в ареста, където седех около 10 дена. Цанов категорично отказва да премине в ЦДНА. В отговор на сила е военизиран и изпратен в Шуменския гарнизон. Спортната му кариера е напълно провалена. Мачът с ЦДНА се играе в обстановка на тотален нефутболен натиск върху сините. Играчи около мен бяха много по-млади, но някак си мъчахме се да оправим отбора. Но да се оправи отбора никак не е лесно. По онова време, а и дълги години след това, действа наредба, според която всички футболисти, подлежащи на военна служба, могат да играят само с екипа на ЦДНА. Казармата периодично обесилва отборите, а в армейския клуб се чудят какво да правят с новото първокласни футболисти, на които се налага да търкат резервната скамейка. В първенството участват няколко военни отбора, които по армейска заповед лягат на ЦДНА, а срещу Левски се нахвърлят с всички сили. Генералната стратегия на военните се оказва печеливша цели 11 години. При равенство в срещите с ЦДНА и при равен брой спечелени купи на страната, Левски не успява нито веднъж да стане шампион, а армейците се кичат с титлата 9 пъти, при това поред.
Аз съм един от играчите, които играхме в това време, когато ЦСКА беше правителствения отбор. И просто нямаше начин да печелиме титли. Но пък съм щастлив, че от 4 годишната ми кариера, 3 години, 56-та, 57-та, 59-та година, замахме техната купа на Съветската армия, за което много им дърпаха ушите. Игрището в тази среща е друг елитен футболист на сините, Георги Соколов, един от най-големите артисти в българския футбол. Човек с непредвидим характер и още по-непредвидима игра. Противниковите бранители се молят Бого горещо Соколето да не има насреща. Той е в блестяща форма, но го чака влизане в казарма. Началниците от ЦСКА по стар навик предвкусват насладата да го приберат и хвърлят срещу собствения му отбор. Инфарктни положения имаше и в този матч, но за привържениците на ЦСКА. И до ден днешен синята егидка не пропуска случай да напомни на червената резултата от историческото събитие. През този период също имахме една много силна серия, 7 пъти подред. ЦСКА, когато ги срещнахме, тогава си ги биехме и може би това даде повод на Политбюро да разтури и Левски. 1985. Фаталният двобой дал повод на Милко Балевщината да се развихри. Завинаги са изхвърлени от футбола Боби Михайлов, Емил Спасов, Емил Велев и Пламен Николов, също така Кръстю Чекаров и Васил Методиев. За 2 години е отстранен Наско Сираков. Отнета е вече спечелената шампионска титла. Посегнато е и на името, за кой ли път, и отборът е наречен Витоша. Може да кажа, че това беше една повратна точка в моята кариера като футболист. Не искам много-много да си спомня на този момент. Това беше едно решение на Политбюро тогава, на Комунистическата партия в този момент, което допринесе за съсипването на един прекрасен отбор в този момент. Всички времена. На този матч Левски е с половин отбор и с фалшиво име, но с привърженици, които не търпят фалш. Те осъществяват истински десант на стадион Народна армия и както в доброто старо време, като ревнат Левски, Левски въодушевяват своите любимци и ги водят към успехи. Пъти и аз самия съм се питал защо толкова много хора обичат Левски, защо толкова различни хора са привързани към него. Като почнем от хората на така черния труд и стигнем до професори и академици. Явно, че това е един феномен, който трудно може да се обясни, но така или иначе в тези години любовта към синия отбор нито намаля, нито пък се превърна просто в една история, която доказва и футбола в днешно време, в наши дни сега. Единственият отбор, който има своя постоянна публика и то най-масово. Единственият отбор, който се чака като празник на мачовете в провинцията. Всичко това говори за така една особена любов, едно особено настроение, което масовия зрител, масовите приятели на футбол имат към нашия любим отбор. И това го е съхранило в тези години,